Уважаеми и скъпи приятели, публикуването на 3 милиона файла по случая Епстин е събитие от толкова фундаментален мащаб, че предизвиква истинско недоумение защо медиите не му отделят вниманието, което заслужава. Това, приятели, е истинско събитие. Ако щете, очакван, но все пак шокиращ черен лебед или онова, което политически анализ нарича променящ играта фактор. Трансформация на самите условия на играта. Нека обаче вървим подред. Първо, публикуването на досиетата Епстин беше един от ключовите елементи в предизборната кампания на Доналд Тръмп. Тогава той обеща да ги разкрие, за да изобличи педофилска мрежа в ръководството на Съединените щати, замесена в жестоки престъпления. До определен момент темата за острова на Епстин с неговите чудовищни оргии, сатанински ритуали, насилие над непълнолетни, канибализъм и човешки експерименти принадлежеше единствено конспиративните теории. Към нея се отнасяха несериозно, като към теория на конспирацията, но с времето стана ясно, че въпросът е много по-сериозен. В един момент масивът от доказателства нарасна до толкова, че самият Джефри Епстин беше арестуван, заедно с най-близките си сътрудничка Гислейн Максуел, дъщеря на един от ръководителите на резидентурата на Мосад в САЩ. Фактът, че Епстин уж се е самоубил в килията си при неясни обстоятелства, макар че има голяма вероятност да е бил ликвидиран, само засили подозренията. Стана ясно, че в неговата мрачна мрежа на пълна деградация са въвлечени изключително влиятелни кръгове, които са установили контрол не само над Съединените щати, но и над глобалните елити. Аняци, убийци, изнасилвачи и шпиони. Първоначално подобни твърдения правеха само конспиролозите, после към тях се присъединиха избирателите на Тръмп, вярвайки, че с идването му на власт цялата истина ще излезе наяве. Миналата година, обаче, след публикуването на съвсем малка част от досието, която практически не съдържаше нищо, настъпи разочарование. Министерството на правосъдието на САЩ се опита да задоволи привърженици на Тръмп с празна опаковка. Когато всички заявиха, че това е недостатъчно, Тръмп премина към следващия етап. Започна да твърди, че досие Епстин изобщо не съществува. Обеща помилване на Максуел и на практика се опита да погребе случая. С това си действие той предизвика разцепление сред поддръжниците на движението МАГА. От този момент започна спадът на Тръмп, който сега е в най-ниската точка на втория си президентски мандат. Голяма част от това е свързано именно с позицията му по досието Епстин, което в крайна сметка Доналд Тръмп нарече измислено от демократите. Появиха се обвинения, че самия той е участвал в оргиите на острова и за това бави процеса на публикуване. И все пак, накрая, въпреки позорните политически маневри около тези документи, файловете бяха публикувани. В значителна степен за това стояха фигури като Томас Маси и Рохана, които настояваха случая да не бъде потулен. Публикуването се превърна в абсолютна бомба. Министерството на правосъдието под ръководството на назначената от Тръмп Пам Бонди за няколко часа публикува фрагмент от досието със свидетелства за личното участие на Тръмп в тези педофилски оргии и за сплашване на жертвите от негова страна. Бяха оповестени снимки на Мелания Тръмп в преградките на Епстин, които я уличават в мрежа за трафик на жени и деца, подлагани на насилие и след това убивани. Макар документите, отнасящи се до Тръмп, да бяха премахнати след няколко часа, останалите 3 милиона файла останаха онлайн. Само това, приятели, е достатъчно, за да се разбере, че не само Тръмп, но и Илон Мъск, както и много представители на Републиканската партия и дори членове на европейски кралски фамилии са били част от тази система. Целият западен елит е дискредитиран. Епстин е функционирал като своеобразен отдел кадри на световно правителство. Кандидатите за глобална власт са преминавали през определени ритуали и престъпления, включително насилие над непълнолетни, убийства и канибализъм. Всичко записвало на видео за последващ контрол. Западният свят, уважаеми приятели, с това се срина. Нито един западен политически лидер, нито в САЩ, нито в Европейския съюз не запазва морален авторитет. Това е разкритие. Практически целият глобален запад се явява педофилска сатанинска организация. Това е краят на всякакви претенции за лидерство. Всеки, който сключва споразумения с западен политик, трябва да разбира, че може да седи до маняк и убиец на деца. Това е Западът.
Следователно, след публикуването на тези доказателства, или човечеството ще унищожи тази система, тази чудовищна тоталитарна секта, или Западът ще унищожи човечеството, превръщайки цялата планета в нещо подобно на острова на Епстин. Втората фундаментална точка е водещата роля на израелските разузнавателни служби в системата на Епстин. Материалите показват, че той е бил представител на ционисткия расизъм, който арогантно се е подигравал на гойте или обикновените други нееврейски хора. На фона на събитията в Газа, ционизмът също е загубил всякаква морална легитимност. В продължение на десетилетия след ужаса на нацистския холокост, светът съчувстваше на еврейския народ. И справо. Сега обаче човечеството е шокирано от начина, по който този култ към паметта за страданието е бил използван за изграждане на система от глобален шантаж и управление. Различни политически сили сега ще започнат да манипулират тези данни. Демократите ще се опитат да ги използват срещу Тръмп. Може дори да пожертват Бил Гейтс, Барак Обама, Бил Клинтън и Хилари Клинтън. Фактът, че компрометиращи материали за Тръмп са се появили на сайта на собственото му ведомство, мнозина смятат за дело на Мосад. Повтарям, на този фон е много странно, че всички медии мълчат. Всичко това бледнее пред мащаба на пропастта, която се отворила. Сравнима с престъпленията, разкрити в нюрнбергските процеси. Единствената разлика е, че за да бъдат осъдени днешните престъпници, човечеството на практика трябва да победи този колективен Запад. На практика това е краят на Запада. С публикуването на файловете Епстин, тази цивилизация подписа собствената си присъда. Но ако ние, цялото здравомислещо човечество, не победим този сатанински елит сега, той ще продължи да управлява над нас. И то завинаги. За сега от мен, приятели, Георги Лазаров. До скоро.